woke up quick at about noon. Just thought that I had to be in Compton soon. I gotta get drunk before the day begins. Before my mother starts bitching. Vox Area, аз съм Емдър, ще се едно и това е Minecraft Redstone Unlock епизод 2. И с това вече е Minecraft 1.7.0.1. Така, аз ще демонстрирам някои нови неща по апдейта. Така, нека първо направим Workbench. Да, Синведит съм си хакнал. Какво е това? Това е за ваше добро. Така, сега ще покажа как се прави пистън. Стриков щелуден планк. Кобълстон от тук, кобълстон от тук. Един айрон. Един редстон. И направихме обикновен пистън. Сега, как да направите? Ще направим няколко пистъна. Колко са? Айде да са 10 примерно. 10 пистъна ще направим. Ще видите защо. Айде да. 11. Нещо по-ще го взема това, ако трябва. Странно. Доста странно. Не очаквах аз лично така да се прави. Но... голяма работа. Така, имам 11 пистона. Сега ще ви покажа как ми направите стики пистонс. Ще ви покажа после как работи. Нека 6 стики, а други... 6 такива. Окей. И да видим как работят. Слагам един пистон. Как му сменим позицията обаче? Доста интересно. Май не може да се сменя позицията. Нищо. Сега нека видим. Левър имаме. И, о, работи, яко. Сега, тъмън ще ви покажа как се прави клок в този епизод. Нека само слушам кобълстон тук. Така. Клок е нещо... о, нов кобълстон. Точно така. Готино, нов кобълстон имаме. По-готин от предишния. Това нощ не го е написал в update. Иначе нещо за овците беше написал. Сега ако намерим тук овца ще видим. Тия яките трапдоровете. Аз не съм играл на 6 и затова ще са нови за мен. Тъмо ще ги изпробвам. Така, сега нека направим клок. Repeater. Workbench го махам само. За секунда ще го сложим на друго място. Ще пречи тук. Нека го сложим. Ето тук Workbench-а. Така. Оп. Къде сложих репи... ето ги репитерите, да. Хоп. Значи трябва да сложите 4 репитера, ето така, настроени. Два на тази страна и два на другата страна. Сега. Как да задействате този клок? Елементарно. Ръчка. И сме готови. Просто бързо трябва да чупите редстоун, след като активирате. Активирате и чупите редстоун веднага така. Цак или чупите ръчката, извирате се. И това започва цъка постоянно. Нека сега го сложим с репитера. О, ето виждате. С репитера, аз пък с... да. Вижте как пистана постоянно прави това. Сега, нека... ако го направи това движение, ще видите, че ще спре да действа. Нека просто оставим, докато се спре цялата енергия. Окей. Сега ръчката. Цъкате веднага чупите редстона, който се свързва към това. И ето го. Клока. Свързвате клока от някъде с нещо. И да. Сега ще покажа моя версия на клок. Лично аз съм си измислил. Така. Тук. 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 И тук. Това е икономична версия, която мога да задейства 4 неща едновременно. Вижте, че ако сложим само едно такова, вече не става на... в смисъл, зависи къде го сложите, да? Нали, понякога става така на бучка, сега виждате, че като го сложим, ето тук не става на бучка. Нали, защото е свързано. Ако първо сложим един репитър, тук още един репитър, няма да имаме бучка, ще си е както си трябва. И сега нека ви покажа моята версия. Нека първо ги забавим тези, че доста бързо ще се движи това.
И виждате, цак, цак. Четири едновременно взимат много малко място. Вече даже може да се направят така. Като се замисля, още повече ще спестите това мястото. Така. Сега ви... Стики... Първо да покажа писта на фопари, аз пък... Най-важното забравих. Ако не сте видяли предишния ми урок, той беше още на 1.5. Там пистените си бяха... Вижте, хоп, това го бутна и го остави тук. Но... Нека сега го спрем това за малко и направим един стики пистън. Ние имаме де. И го слагаме така стики пистъна и нека сложим пред това. Така, цак. И вижте, стики пистъна влачи това със себе си. Тоест, да речем, да ще покажа нещо много интересно, което ще направим сега. Една импровизация. Дори не знам дали ще стане, но нека изпробваме пистъните тъмън. Така. В следващия урок ще ви покажа как си направите осветление за къща, което се пуска и изключва, ама благодарение на новите пистани, даже може и сега, като се замисля да го покажа. Много готин колосто, мен много ме радва. По-светъл така, готин. Така, добре. Ще направим ниска, да къщата няма да правим много висока, защото не ми се занимава в момента. Е така най-бързо се стои между другото, ако се чуете. По две купчета наведнъж. Нещо щях да кажа. Не, нищо нямаше да казвам, като се замисля. Да, има начин, ние близко до мишката, която ме дразни в момента. Върнах я. Сега няма да пречи вече. Така. Абе също за сега покрив няма правим, после ще направим покрив. Сега нека видим какво ще сложим. Значи слагаме стики пистани. Два. Сега да видим как ще успеем да задействаме два пистана с... Значи, мисля, че ще стане така. Сега ще изпробваме с това. Е съвсем ново и дори не знам как може да се работи с него. Така че не ме съдете. Са не работи нито един пистън, като се замисля. Така, тук слагаме едно. Сега ви... А този пистън тук защо не работи, един господ знае. Тук горния пистън, защо пробваме да го... Направим и той да работи, окей. Значи. Ще видим как работи. Аз нямам никаква идея в момента как ще стане това. Не, не става така. Не става така, както го мисля. Добре. Ще помисля малко. Да видим. Къде може да се свържи. Да се свърже. Аз пък започна да говоря по друг начин. Така, отдолу. Окей, отдолу работи. Сега, ако сложим и тук. Ето така вече трябва да работи перфектно по системата. Да, перфектно. Доста време, доста място заема, но... Но ще измисля някакси по-нататък, сега само набързо за епизода да го покажа. Също това нямаше никакъв смисъл, което направих в момента. Така, просто като го цъкна, не мога да се влиза вътре. Но така, като го цъкна, може да се влиза, но... Нека ги сложим пистаните едно купче назад. Така. Тъпия редстон тук пречи. Нека сложим пистаните ето тук и тук. Стики пистан, защото за да могат да бутат... Оф, верно ли бе? Верно ли трябва да си правя легло? Ева дали игра на изи, че
и написал, защото ще стане лошо. Ще стане грубо вечерта. Бързо, бързо, бързо. Тук ще паузирам, докато си намеря вълна. Най-накрая си намерих овци и да. Трябва да убия овцата, за да пусне вълна. Това забелязах. И докато търсих овцата, се забрах каква беше системата, която бях измислил преди малко. Да, много умно, което направи току-що. Така, тук. Тук. Да видим сега. Хоп, и сега. Виждате, че тук е странно. А също може и още по-странно да стане, като се замисля. Сложим един стик пистон над мен. Не бе, не тука бе, какво направих? Ще направим нещо много интересно сега, да видим обаче дали ще стане. Ако стане, много ще се зарадвам. Значи това бута... Да, точно така. Един стик пистон, който ще седи ето тук. Окей. Един камък. Един камък. Просто ще го свържа. Изглежда лесно, но също не е чак толкова. Не, също може и да е лесно, като се замисля. Добре. Това тук приема мога. Мога си закрият, ако искате редстон. Сега не ми се занимава с глупости на мене. Само е така, тук около вратата ще го направя да е готино. Така. Аз ще го свържа ето тук. И репитъра, както разбрахте от миналия епизод, подсилва. Виждате, че сега вече може да се свързва и така плъглите. Много по-готино. Не, ако не сте знали преди, разбира се. И, уау, готино, през камък. Може през един камък да се захранва това. И нека ви са. Вярвате ли какво направихме? Готино. Наистина готино. И сега примерно ако го направим е така, да е. Ще застане малко грозничко, ама... Ама всичко си е по ваше коса. Цак, цак, цак. Първо отзад, значи това са две стени. Едната е тази тук, другата си е отпред. Готино. Сега ще покажа как да си направите basic осветление. Даже ще го направя по по-лесния начин тук. Само не знам дали... Всъщност първо ще пробвам нещо, ще ви кажа дали ще мога да се направи. Защото не съм сигурен. Сега ще видим дали може. Май не може. Ще видим. Има начин сигурно как да се направи това. Да, има начин да се направи. Окей, нека... Нямам Glowstone в мене. Жалко. Много жалко. Няма значение. Нека го оставим за другия епизод това. Сега в този епизод ще направим нещо с Trapdoors. Свързвам отново с Redstone. Така. Да видим. Понякога се бъгват тия неща. Трябва да просто ги спрете за малко. И да ги направите на ново. Готино. Да, това стана доста прилично и доста интересно. Според мен, даже си издава... Яко. Това са стики пистони. Вие може да си направите, разбира се, нещо по... усъвършенствено от моята глупост тук, що което направих. Сега, да видим... с Trapdoors, какво може да направим. Я да ви как се слага този Trapdoor. Да, знаех си, че така се слага. Какво правя бе? С кирка копая. Много съм разсеян понякога. Много. Само ще тук ще направя така да има изход, че не ми занимава с глупости. Не са тия Trapdoors дали ще работят така, както аз си мисля.
или са пълен булшит. Окей. А сега... Само не знам, защото така слагат от долната част, ама... Щом така решил ноч, така ще бъде. Окей. Сега да им... Няма така ще се активира ли, да бе. О, яко активира се. Всичко се активира. Я. О, готино е, така, но цяло му, така, така може цяло мазе да си направя. Я застана отгоре да го цъкна. Да ви стане нещо. Пуша малко лава. Воу, верно е трапдор това. Мати, гати готи да капаем, може ми се така малко лагва. И да, като цяло това от мен вече с едно. Виждане и до следващия път. Чао.